концерт! Вашите аплодисменти за младен концерт! Вашите аплодисменти за младен концерт! Браво, младен концерт! А сега добро познатство! За младен концерт! А сега наблюдавате жонгльорство с 4 топки. Сложността на този номер става все по-труден постепенно. Преди малко наблюдавате 3, 4, а след малко ще наблюдавате с 5, дори и с 6. Това е 3 световно постижение. Както виждате, младеж обидени засърва. Младен концерт! А сега видите, точно ни нужна една асистентка тук на стената. Коя момиче иска? Не момчета, момиче, едно момиченце, кое иска? Айде бързо, което дадете. Айде и бързо на момиченце, червено с... Така. Сега, тук ще разбереме кой се качва на стената, това тук при мене. Представи се тук на публиката, как се казваш? Аз се казвам Бориса Костадинова Христова. Бориса? Така, Бориса, мечтава ли си да станеш циркова артистка? Да. Сега за миг ще влезеш в ролята на циркова артистка, дори ще станеш жонгльор като младен. Слушай сега внимателно, младен ще завърти тази топка на тази пръчка, ти просто трябва да я хванеш с дясната ръка и да държиш. Не, топката, пръчката. Пръчката хващаш ето така. Айде, Бориса. Дръж, браво! Аплодисменти за Бориса! Бъдеща циркова артистка! Браво, Бориса! А сега, хареса ли ти? Да. Сега ще се помогниш ли като една истинска артистка, да видим. Браво, аплодисменти за Бориса, може да седнеш. Страхотна артистка! А сега ще наблюдате нещо много трудно, жонгльорство с 3 топки в една ръка. И въртаща топка. Браво! А сега, тук както виждате на стената има едно шише. Младеж ще се опита да си качи върху тази дъска и върху това шише и да балансира и едновременно да жонглира. Имайте предвид, че това е нещо много трудно. Сядайте си всички на местата. Моля внимание. И вашите аплодисменти за младен концерт. Браво! А сега, както ви казах преди малко, младен ще жонглира вече с 5 топки. 5 навърно. Сега е вече по-трудно. С 5 топки е много по-трудно, отколкото с 34. Браво! Младен концерт! Браво! А сега младеж ще се опита с 6 топки. Топките вече с 6. Добре, моля за внимание. И сега внимание. Гледам на още. Те може да ви изпълнение на младен концерт!